Здравейте хора, аз съм The Shadow и добре дошли в моя канал. Ще правя клипове с всякакви хора от YouTube и много искам да се абонирате и да лайкнете клиповете. Така, за да опразнуваме това, ще играем малко Агарио. Ето ни нас, кръстили сме се Джамбо. Защото има един такъв много популярен човек, който се казва Джамбо. Той е много добър на тази игра. Както виждате, не съм много голям. Оп, така. Ще стана голям, само че може да не е скоро. Не, няма да ти се върша. Така, ето един малък. Няма как да го хванем. То вече трябва да го можем. И Тролфейс го изяде. Худог. Лопси-допси. Леко бе. Изкара ми акъла. Така. О, ето един. То трябва го взям. Не. О, аз мога да ги взям, бе. Много съм зле. Майко. Що не те изядох, бе? Гад ти тъпото. Не. Добре, браво. Спасих се. What? Защо така стана? Не знам. Пак сега. Сега ще пробваме пак да станем някакъв голям, да се надявам. И ме изядоха веднага. Ще пробваме още 3 пъти. Така. Аре бе, какво се бъгна? Глей. Не мога го вземе. Много по-ми трябва това. Тук има един голям, който сега ще ме убие 100%. Или пък няма. Добре, няма. Веднага ме убиха. Сега ще си купя нещо. Маз буст. О, имам един път. За да съм по-голям, като се спамвам, не е мъничко бебенце. Леко, бе. Много съм зле. Последен път ще пробваме. Айде, Джамбо, ти го можеш. Един път станах на първо място и заради ето тези скапани зелени неща умрях. О! What? Слави, какво правиш, бе? Опа! О, не! Как те пропуснах? Защо така бъгва този тъп интернет? Като е супер мощен. Това си е за мен. Айде, ела ми. Опа. Сега сме на 47 или 8. Не! И ще приключваме с този клип. Абонирайте се за моя канал. Ще се видим в следващия клип. Чао!